Така се случи, че като голям фен на Флика, Huawei ме изненадаха с бежичните слушалки FreeClip 2 и сега ще ги тествам. Тези слушалки се възприемат по два начина. Като обици, т.е. моден аксесуар и като спортен аксесуар. Аз сега ще ги тествам като спортен аксесуар, защото имам следните проблеми. Но преди това ще ви обясня какво общо имат Флика. Флика създадоха бижута към слушалките, така че да могат да се ползват като моден аксесуар и да изглеждат като обици. Но да се върнем към моя проблем. Може би сте обърнали внимание, че винаги ползвам слушалки с кабел и това изобщо не е случайно, защото всички бежични слушалки ми падат от ухото и са ми супер неудобни. И абсолютно мога да потвърдя, че FreeClip 2 няма шанс да паднат от ухото. FreeClip 2 няма как да паднат докато тичате, докато скачате, докато карате колело, общо взето докато извършвате всякаква дейност, в която има много активно движение, защото наистина са много здраво захванати за ухото, но това по абсолютно никакъв начин не създава никакъв дискомфорт. Даже мога да ви кажа, че в един момент спирам да ги усещам и забравям, че съм и на ухото и съвсем спокойно мога да легна и да си заспа с тях. Има няколко цвята. Този цвят, с който Huawei ме изненадаха, страшно много ми харесва, защото е телесен цвят и смятам, че седи супер естествено. Истината е, че ми е супер лесно и обожавам да рекламирам неща, с които се припознавам, които седят зад моя личен комфорт и които спомагат изграждането на личния ми имидж. До този момент изобщо не бях чувал за тях, но в момента малките ми уши се чувстват много щастливи от факта, че ги притежават. Много е яко, че когато ги погалите отзад нагоре, звука се увеличава, когато ги погалите надолу, звука се намалява, когато ги чукнете отстрани, спират и съответно пак започват, когато ги махнете, спират, когато ги сложите, започва. Топ! FreeClip 2 се водят и отворени слушалки, което означава, че не изолират външния шум и имат чуваемост към околния свят, което е изключително важно за мен, особено докато карам колело, защото като цяло е опасно да не чуваш какво се случва около теб, особено като минават коли по някакво безлюдно шосе. И така, ще си ги ползвам с най-голям кеф. Това е заключението и може би вече ще спра да ползвам кабела.